В предаването на Жълтите павета, водещият от телевизия Алфа Станислав Цанов се обърна от името на телевизията към журналистите и ръководството на Нова телевизия с няколко въпроса. Повод за това, което имам да запитам нашите колеги, дойде и ми даде прокурорът Венцислав Фердинандов. Прокурор Фердинандов излезна и така в свой материал, изглежда с достатъчно доказателства към него, заяви, че голяма част от спечелилите на същия, в играта на същия този лош изнасилвач, убиец и всички останали отвратителни прилагателни Васил Божков, същите в неговата игра, която, видиш ли, е излъчвана по националната Нова телевизия, голяма част от тези спечелили са били мними. Са били актьори, са били хора, на които е платено, за да кажат да държат прословутите табелки с големите цифри и да твърдят, че са ги спечелили в резултат на търкане на билетчета. Ако това действително е така и прокурор Фердинандов е прав, след малко ще чуете неговото изказване, то ние си задаваме въпроса, къде е била Нова телевизия? Да, това може да е външна продукция, но не са ли са усъмнили 4 години колегите от Нова телевизия за това, че в тяхната собствена медия се извършва манипулация, се извършва една голяма лъжа, се създава един балон, се създават надежди на хората, се взимат индиректно пари на хората чрез създадените надежди и от това дори няма реални печеливши или поне в голямата си част те се оказват лъжливи. Но не го казвам аз, казва го прокурора Фердинандов, да го припомня, вижте. Делото е обобщено и досъдебно производство, което е образувано от друга прокуратура, в което се съдържат доказателства за това, че капитала и финансовата обезпеченост на част от дружеството, които са собственост на обвиняемия Божков, не са достатъчни, за да могат да бъдат изплащани в пълен обем и размер печалбите, които се твърди, че определени лица реализират, както и се съдържа данни за това, че лицата, които се разширят в публичното пространство, като лица, които са спечелили определена парична сума в катарините игри, всъщност, действително голяма част от тези лица не съществуват реално. Победители няма, уважаеми зрители. Това твърди основното лице, което ще бъде от страна на държавата срещу Васил Божков, когато го върнат, ако го върнат в България. Само, че тази схема, която той описа, е продължавала с години. И тук ние си задаваме въпроса. Къде е журналистическият екип на Нова телевизия, голяма част от който е разследващ екип? Не са ли знаели, че на в ефира на тяхната собствена телевизия се излучва една манипулация, една лъжа. И това е продължавало с години. Не е едно предаване, не са две. Стотици предавания. Стотици актьори. Стотици мними победители. Всичко това, казват, е било една лъжа. И за всичко това от самата Нова телевизия не са знаели. Нещо повече. Не просто не са знаели. Ами аз отварям страницата на Националната лотария и пускам Нова телевизия, както и при същите и колегиални телевизии, спортни предимно. Ами, след изказването на прокурор Фердинандов, излъчването на същите държащи табели с огромни суми продължава. То дори не е спряно. И това от медия, която се води за обективна, от медия, която се води за сега една от основно нападащите Васил Божков медии. Задаваме въпроса. Значи ти от една страна нападаш този, който е правил манипулацията, от друга дори когато прокурора излиза и заговаря свободно за нея, вече се знае открито, ти продължаваш да ги излъчваш. Колеги, дайте да покажем доказателствения материал. Така, например, днес какво виждате днес, 6 февруари, 25 000 лева. Еди, кой си? Чемдин. Ето го тук наградата. Наградата. Виждате датата 6 февруари. Името Еди, кой си? Чемдин е спечелил
от въпросната игра. И не само. Победителите продължават. Ето 1 февруари. Еди коя си жена спечелила 100 000 лева Койкова. Господинът до нея и той държи табела за 100 000 лева. Това става всичко. Всичко това се случва след като прокурора Фердинандов е излезнал и е заявил, всичко това е манипулация. Няма такова нещо. Обаче отново продължават да го излъчват. Затова реших да направя този социален медиен експеримент. Да се обърна към колегите от Нова телевизия, да се обърна към ръководството и с най-почтителен, уважителен тон да поставя тези въпроси, като техните отговори, евентуално, ако бъдат получени такива, да прочета в предаването Неделник тази неделя от 17 часа в ефира само на телевизия Алфа.